обаче имаме много хора, които познаваме или които ни препоръчват, но само една част от тях стават клиенти. Всъщност, предмета на големите компании се поддържа именно от отношението на вече съществуващите клиенти към компанията. Доколко тези готови клиенти, преминали по една, по няколко сделки с нас, продължават да правят бизнес с нас. Затова и една от главните задачи на успешни консултанти на движими имоти е да работи с клиентското портфолио, което има. Което означава да се занимава и с следпродажбена работа, следпродажбено обслужване. Но това дава много добра възможност не само да черпиш от клиентската база, от сферата на влияние на готовите клиенти, но това ти дава възможност да правиш и кръстосани продажи. Да имаш колеги от застрахователния сектор, от някой друг консултантски бизнес, от юридически бизнес, на който да продаваш клиенти. И съответно да получаваш като комисионер допълнително възнаграждение за това. Това е нещо, което допълнително дава финансови възможности на този консултант по движими имоти, който го разбира и който иска да го направи. Така, и сега, по-конкретно. Какво правим ние, за да си придвижваме предложенията, които имаме? Ежедневно аз ви дадох пример с София. Всяка седмица 200 клиента продавачи се регистрират и около 200 купувачи. Има множество оферти, които трябва по най-бързия начин да излязат на пазара. Това обаче е загубена работа да рекламираш всичко, каквото има. Миналата година в сайта на адрес, когато променихме начина си на работа, имаме около 60 000 оферти на продавачи. Да, но те не са само наши оферти. Те са на целия пазар. Да, но те не са на цените, на които се случват сделки. Значи по тях трябва да се работи. В момента успешният консултант на движими имоти е този, който взема оферти на хора, които го слушат като консултант, слушат с неговите съвети, искат да му дадат възможност той да маркетира неговия имот. Или успешни са тези консултанти, които отработват цената, като няма значение как, като твърди или като меки продавач. Но в името на клиента продавач отработват цената и я маркетират по най-действените начини към клиентите и купувачи. А кои са най-действените? Нещо не ни се отваря. Тук ви слагат преди това. Това е едно от уредията на труда. Едно от уредията на труда на консултанта е автомобила. Да, тук сме дали фирмения автомобил на консултанта на АДРС, но всъщност това е нещо, както и телефона, без което не може да се свърши нашия бизнес. Показвам ви в момента какво е при нас и какво е по света. Така, риторичния въпрос, лесно ли е да си успешен консултант? Никак не е лесно. Обаче точно в това време, както много хора казват през последната година, кризата предава различни възможности. Различни възможности ние разглеждаме от гледна точка на какво. Ами как се маркетираме офертите? Ако преди нормално беше да се правят рекламни кампании, да се правят най-различни бляскави журнали, реклами в много вестници и списания, които даже не можеш да им запомниш имената, камо ли там да им прочетеш малките буквички с офертите, които рекламират, то сега ние наричаме рекламата, че това е рекламата, уникална реклама. Това са конкретни оферти, конкретни флаери, конкретни предложения, които всеки един консултант се изготвя сам, използвайки възможностите на техниката в офиса. В офиса. Прави си самичък. Примерно при нас имаме инструменти, неща, които сме подготвили като маркетингови материали, и всеки един консултант може или да копира някой от тях със своите оферти, или да креатира нещо ново. И по този начин и млади, и по-възрастни консултанти в адрес много напреднаха, много израснаха през последната година, самостоятелно промотирайки своите оферти. Имаме възрастни жени, които над 50 години научиха компютър, научиха Фейсбук, правят си сами флаери, диплянки, сами си ги разлепват, сами слагат транспаранти. Билбордовете и транспарантите. Ако имам атрактивна оферта, първото нещо, което ще направя, е да си направя флаер.
която да рекламирам и да раздавам на всеки. Най-вече там, където в района се намира жилището. Второ, би трябвало да сложа транспарант, за да може всички, които минават, включително и тези от блока, да получат информация за това и да се срещнат с моя консултант. И третото, интернет. В момента, в който консултанта дойде в компанията и се внесе в информационната база данни офертата с предлагането, моментално от нашия портал на 7 други портала, интернет обявите отиват автоматично и директно. Това са най-бързите, най-ефективни начини за реклама в момента. От декември месец 2008 година адрес не е дал нито един лев за рекламиране във вестници и възписания. Продаваме благодарение само на тези успешни инструменти. И тъй като ние сме майсторски клас, затова се деля с вас с тези секрети. Това са неща, концентрирани, изкарани от нашата практика, които помагат на новопостъпилите консултанти много бързо да започнат да набират оферти и да ги рекламират. Това са също примери за транспаранти, за табели, за реклама на различни конкретни оферти. Така. Друго, какво имаме в помощ на нашия продажбен процес? Имаме и други естествено търговски инструменти. Имаме търговски брошури, които дават възможност на всеки един клиент, купувач, продавач, наемател или наемодател или човек, желаещ да ползва нашата юридическа помощ, да получават информация за това. Това са едни брошури, които в никакъв случай не са рекламни материали. Ако казвам, защо трябва да подадеш с адрес? Защо адресът е полезен да купиш? Защо трябва в определени сделки да използваш юридическа поддръжка? Това са работещи инструменти, които ние даваме, за да може нашите клиенти, докато не са взели голямото решение да купуват или да продават, да направят избора си, да работят с конкретния консултант, който в момента ги обслужва. Това е пример на някои от нововведенията, които правим в компанията. Определено аз съм днес сред вас да пропагандирам консултантския бизнес в сферата на недвижимите имоти. А всеки ден ние сме пред средствата за масова информация. Не за да рекламираме адреси или сектор от недвижими имоти, а за да пропагандираме усилията на нашите консултанти. На това, което правим. Аз ежедневно като изпълнителен директор на компанията се занимавам с пиар и го правя, защото това е вътрешен пиар за хората, които работят в адрес. Да виждат ползата от техния труд, да виждат резултата от нашия труд като материали, като информация, като доказателство и самите те да се учат и да бъдат такива лица на адрес по различни въпроси.